Министъра на културата Мариан Бачев ми дължи извинение. Дължи извинение, защото миналия четвъртък по време на редовно заседание на Комисията по културата и медиите в Народното събрание на мой въпрос като част от блицконтрола, т.е. бързите въпроси към министри, съгласно правилника на Народното събрание, свързани с осъществяване от тях политики, които са устни, на два пъти той отговори, че тези сесии за проекти в областта на сценичните изкуства, 6 на брой, които традиционно Министерството на културата обявява през летата на предходните бюджетни години, през тази година вече били обявени, било предсключване на договори и така нататък. И тъй като се усъмни в края на заседанието на комисията, че може би говори на протокол и на запис на комисията неистини, заяви, че ако е сгрешил, публично ще се извини. Господин министър, всяка година Министерството на културата обявява още през пролетта сесии за създаване на театрални и танцови спектакли, на музикални концерти и събития. Тази година в края на месец септември това все още не се е случило, което възпрепятства редица организации да финансират и да поддържат нормално дейността си. Каква е причината за това забавяне? Има ли капацитет Министерството да изпълнява своите политики и бюджетни програми? Благодаря. Господин министър. Сесиите минаха и те са осъществени. Аз съм изненадан за това, че смятате, че те не са реализирани. Преди няколко месеца имаше забавяне поради струпването на многото конкурси, забавени пък през годините, така че и трите сесии са реализирани. Предстои подписване на договор. Господин Янчев, реплика. Сега да не говорим за различни сесии, но моята информация е, че последната обявена е през есента на 2024 година по отношение на сценичните изкуства, имам предвид. Не е вярно, казвате. Добре, благодаря. По никакъв начин няма да квалифицирам отговора на министъра, но все пак от традиционните 9 сесии, 6 сесии в момента не са обявени, а именно за създаване на театрални спектакли, за създаване на спектакли и концерти в областта на музикалното изкуство, за създаване в областта на танца, за разпространение в областта на театъра, разпространение в областта на музиката, разпространение в областта на танца. Опасявам се, че не сте прав. Всъщност до голяма степен неговата грешка беше резултат и от поведението на председателя на Комисията по културата и медиите, Тошко Йорданов, който почти му нареди на министъра на културата да ми изпрати информация за проведените 9 сесии за сключване на договори по малки проекти за сценични изкуства. Да, предлагам министъра да изпрати списък на господин Янчев, за да може да знае какво се е случило и ако задава въпрос след това, да има на база на официална информация, подадена на Министерството, а не е написана по телефон от някъде, което няма лошо, но в случай има разминаване. Министерството е това, което може да дава официална информация, така че ви помоля, господин министър, за господин Янчев да му предоставите информация, защото не е... Да, чухте ме. Ако позволите да се включа, господин Янчев ще направи подробен списък на това, което е свършено тази година от Министерството по отношение на сесиите, така че да нямате съмнение. В никакъв случай винаги сте добре дошъл и да се обадите и да зададете въпрос, ще ви се отговори веднага, тъй като в момента ме поставяте в ситуацията, че два пъти ми задавате един и същи въпрос и се опасявам, че аз някъде бъркам. Ако бъркам, ще се извиня, аз мога да се извинявам и моля да бъда извинен, ако съм сбъркал, но аз ще ви предоставя цялата информация, защото съм разписал тези протоколи. И всъщност Министерството на културата ми изпрати писмена информация, публикувайки днес на 23 септември, т.е. 5 дни след комисията, заседанието на Комисията по културата и медиите, публикувайки за близо месец срок даде тези 6 необявени до този момент сесии за малки проекти в областта на сценичните изкуства. Всъщност аз знаех, че не са обявени, защото с мен се свързаха творци, артисти, актьори, които традиционно са участвали в предходните години в тези конкурсни процедури. И така, Възраждане сме изключително ефективни,
не само с кампанията ни "Парламента отива при народа", а и дори за краткото време през миналата седмица, в което бяхме на заседание на Народното събрание, за да участваме в дебатите по вота на недоверие на това правителство, както и след гласуването на вота на недоверие и след протеста, на който бях, в Комисията по културата и медиите. Надявам се всички артисти да бъдат доволни от това. Този проблем, който от днес, повтаряме, разрешен, с нови 6 сесии, публикувани на страницата на Министерството на културата, и наистина без да очаквам кой знае какво. Господин министър, господин Бачев, казахте извинение, ще си го търся това извинение. Знаете, че не се отказвам лесно, да не припомням с българското домакинство на ЮНЕСКО какво се случи.